много яка игра, която всъщност така хора, да. Ще искаме много яка игра. Свързана е с... Ами как да го кажа, с някаква история. Ето е играта. Сега започваме да цъкаме и да видим може тази игра да стане поредица. Аз малко така започнах отзад напред, но така. Имам предвид, не казах здравейте хора и така нататък, защото всяко видео го правя. Заклещих се. Не съм се заклещил. Принципно тази игра ви съветвам. Бях се взел от Epic Games. Ако не знаете, в Epic Games цялата година ще дават безплатни игри. И аз си взех ето тази много яка игра, която е безплатна. Тя не беше безплатна, струваше пари, но аз си взех безплатно заради всеки ден, че има безплатни игри. Не всяка седмица, не всеки ден. Така. Взехме някакъв буркан. Имаме сега инвентар. Какво се очаква? Да разучим инвентара ли? Не. Така. Трябва да отидем до този кладенец. Ето така. Чакайте. Трябва да отворя инвентара. Малко стигнахме до тук. Така. Нямам си идея какво да правя сега. Идва проблемът. Взема още буркан да го напълня. Ами... Сега... Тук не съм влизал. Ай, ще влезам. Така. Сега ма кара да правя нещо. Така. Заобщо играта, така както съм го казала, не като за мен, защото много различни контролери има в играта. И така. Всъщност, май това ще е за това видео много кратко, както викате. В принцип, не съм толкова кратко видео. И да. Хора, чакайте. Има мап.
Има мап. Той не работи. Обаче, стигаме до тук. Очаквайте още епизоди. Това не съм сигурен дали видеоклипът има и 10 минути. Сигурно това ще е един от рекордите ми на най-кратко видео. Така, виждаме тук, че има някакъв ключ, за да отворим още място. Така, аз трябва да разучам играта и може да се видим да играем още тази игра, която вече съм повече развит и вече знае какво да правя в играта. И това ще от мен. Айде, чао!